Тъжен клип на Minecraft при мен е 15. Иначе аз се завършвам, обаче просто ще малко по-малко и когато имам време, главно. Също и Хора. също и Аз съм от Хора, аз съм дясната, той ще от лявата, защото аз пускам капаните на Деятрън, а той трябва да минава капаните. И започваме. Ей, тук Ма ако правя задните ръчки. задните ръчки не ги пипай. Добре. И той има някакви айтеми, защото той изтегли света и там имаше ги айтеми, така че... Да. И почваме. Сега ще ме гледа ти къв съм нук на твоята кура. Също и тук отстрани, там дето има чай го местя, са Maps for the Minecraft, някой ще кажат 100% че читвам. Ама ние читваме, защото аз не мога да вляза в обикновената Майнкрафт. Бъгваме с преско. И затова аз ми се схакам. Даже ето вижте, че нищо не съм читвал. Всъщност какъв съм нуп. Да. Живях. Ама сега ще... Да не умреш. Що? И без това ти печелиш, ако умърля там. Ако не стигна до края. Ама не искам, защото искам да минаваш тук малко се потом. Забрай! Без малко. Ама така ще го минеш сега, бе. Ще ти покажа. Като нуп, като хакваш. Не, няма да хаквам. Аз не съм тебе. Добра, няма купа задните ръчки, бе. Нищо. Не, те мисля. Отиди, прочти. Добре. Не, че знаеш. Виждам откъде ще го мина. И там не е паднало и те куче. Не. По-тъп от мене няма. Трапдорено. Много съм зле. Също съм направил едно ново интро. Обаче има малък проблем. Той е като предното, обаче е само с нова музика, по-различно избухва. Всъщност еднакво е, обаче Аз ще би просто купчетата, брат, няма успееш. Аз успя. Аз съм Про, както умираш. Няма да читна аз. И хора ще спазва клипа за малко. Да, и аз. За малко само. Чао. Хора, завърнахме се. Да. Той се мъчи само да мини. Половин час по-късно. Ще сложа такова забойте за кадър, ако не забравя как го давам. И да, момент, само тук ще читна, за да го направя вечер, за да съм... Чакай да ти дам едно легло. Чакай, аз ще супа да дода при тебе да спа. Абе, ни дей, бе. Ето ти легло. Но
това е само да се наспим. Да, това не е чиит. Абе, до някъде да, до някъде не. Защото ние не се чака тук, тя е замъртва. Чакай, брат, трябва да взема леглото. Да, че ще умреш. Аз да умра тук. Опа! Как ми лагна? Хора, видяхте как ми лагна? What? Ще спра клипа за малко хора. Лагна му много яко. Не. Оправи се му. Оправи се. Много гадно спра за 1 секунда. What the fuck, реклами? Пак ли умря? Да, и то заради тия тъпите реклами. Този път не е за рекламите. Да, този път вече да. Ако не можеш да минеш, трябва да читнеш, баш. Не, няма. Кора трябва да успее. Гледай, че усака как ще умре. Къде, бе? Опа, забравих. Вече нямаш пътя, бе. Имам. Как читнеш ли? Не. Още имам. Аз съм про на палото. Видях откъде. Хора, вижте. И тук има един санд, такъв крипър санд. Там няма как да падна. Чакай да се върна да гледам как пада. Ба! Че няма стрели. Нямам стрели с собой. Искам само да гледам. Няма. Вече нямам, с честна дума. И хора, може да чувате страничен шум. Това е защото сме Навънка. да, тук на един двор. Че нямам стрели. Крадем Wi-Fi от съседите. Именно от Евгений. Не се бой, нямам стрели. Не съм то удрял. Нямам стрели. Матке вече имам. Опа. Който е? Май този клип ще е на 2 части. Евгений, искаш ли този клип да е на 2 части? Едната как го минавам аз, втората как го минаваш ти. Искаш Добре. ли? Да видим. Колко ще справя? Малко ще умирам, мама. Няма как. Хора, няма как да не умирам. Всички трябва да умират. Не, трябва всички да умират. О, вече няма стрели. Да ще умреш. Нямаш и стрели, да се скочи. Ама аз те плаших. Не, то се виждаш. Чакай, Тук можеш да се да видя колко стрели има. Хора, нещо ми бъгна, ще съединя клиповете.
Лота, брат, не можеш. Голяма дума да не казвам. Искам да гледам. Да гледам. Fell out of the world. World. Как те измами? Не, аз не мога повече. Хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесвал. Харесвайте, коментирайте, показвайте на приятели и се абонирайте за мен, ако искате още клипове. И на следващия път. Хора, това ще бъде този клип. Не да се хареса и чао.